целувах жабата си, живях щастливо, чаках дете, надявах се за годеж, гонех кучето си, достигах пак кучето си, вярвах в извънземни, споделях с телевизора, летях в облаците, паднах в пръста, плаках за... Не. Плаках за... Не знам за какво плаках. Загубих един любим човек, страдах заради него, сбогувах се с него, бях щастлива с него и пак ще бъда дори и да го няма.